Намираме се във Врачански Балкан. Изключително приятно. Често забравям за какво съм дошъл тук. За мен е чест да участвам на този шампионат и на това прекрасно събитие, което никога не се е случвало в България. Всеки един от вас ще може да дойде при нас и да се наслади на първото планинско дрифт състезание в България. Радвам се, че се организира такъв шампионат с по-различни локации и трасета. Тук денивелацията, завоите, скалите, пропастите, съвсем адреналина е на друго ниво. Ще се забавляваме супер много. Трасето е много технично. Има трудна част, лесна част, бавни завои, бързи завои. Определено е нещо ново. Важното е да не се правят грешки. Опасно е. Трябва винаги да се мисли и да не се кара на максимум. Down in England ain't all wild, but some places in Britain ain't the place to raise your child. Cause even the royal family ain't all smiles, cause everybody knows Harry don't look like Charles. See me, I've never been to court and I've never been. Аз лично съм тук да карам за кефа и да се забавлявам. Нямам търпение да стъпа на трасето. В крайна сметка съм го минал само един път с буса нагоре. Pound is stronger than the dollar. Sway, I ran up in this game like a rubber without a rubber, and now I've been around in the bro. Won a couple of awards now, round of applause. I run up in the club like meow. Bust two lyrics, then meow. Them boys talk to meow, but them push like meow. And they don't really want no war time. This rap game is all mine. It will never be your time. Now it's running to small time, and I got more time. So settle down, boy, before I make you look like something like a clown, boy. What's that fit in your hand? Put it down, boy. Cause you're not a killer, you're a sound boy. Това нещо напоследък много се третира и използва по улиците. Хора, правете го само по пистите и на отредени места за тази цел. Не е нужно да се случват инциденти. Всички сме тук да покажем, че това се случва на такива места, а не по улиците. Трябва да отвори малка дистанция.